И здравейте на всички, днес играем в Mineplex. Не забравяйте да се абонирате и да лайквате. Днес ще играем на минигеймс. О, тук съм нуб. Явно през повечето клип само ще гледат. Ето. Аз тук не се старах хич. Според мен тук няма смисъл. За какво са тия брадви, като с тях нищо не правиш? Ето, Дренър дракона си чупи и му харесва. Айде, чупи по-бързо, бе! Айде по-бързо ги уби, бе! Не, там видях почта. Така, видим... Добре, той има ето като стърчи тук и умря и печели Аманда Мастър. Това пък един мастър. Ето, просто ако стигне до тук, умираме още на първото и оцели хлабата. Ендър дракон, чупи моето мъчи. Що да не стоя и тук долу? Нищо не знам. Айде бе, мастаре бе. Чакайте, че ми пишат. Amanda Master won the game. Идеално просто. Извинете, че не може да снимам. Просто нямах шанс. Добре, сега на какво ще играем е въпросът. Същото. Така, ето имам един приятел, само че той е англичанин. Ето го, Tigers. Мисля, с него се запознахме тук при един спор, ама нали писахме разни неща там на английски, но чакайте, че ми пишат. Не ми пресичай пътя, ма черна котко. От тази игра се опитва да ме троне, ама няма успее, защото аз сам се тролвам. Здрасти, мацка. Ей. Не съм много добър тук, но на някой игри съм добър. Просто сега, тъй като снимам и ни лаги. Така ще изиграя още една игра. Аз направих този клип с идеята да ви кажа, че че ще снимам на Survival с други хора, ако искате, може да ви играете с мен. И аз винаги си избирам Wither Team. I am a Wither. Yay. Така, това е новият ми скин. Пак го смених, защото пак някой ми го е взел. И ако е някой от вас, веднага почвам да ви казвам. Wither Team. Wither. Що си го счупил, бе, моето? Аз ще го убия. Няма да те убия. Уби ме! Лама фани. Окей, аз съм от Wither Team. Така, както казах, ще снимам на оцеляване. Сега правя просто един кратък клип. И сега свършим тази игра. Нищо не виждам.
левели. Примаха се. Така да потърсим плеяре. Той не е на тук. Той е... Тук мисля, че видях ник. Ето го. Тук моето момиче. Тук си. Айде, убийте го, бе! Или той ми влезна някъде. Той умря, да идеално. Аз ви препоръчвам ето така да трошите за всеки случай, ако не виждате никой, защото могат да се крият по тия неща. Пукнем тази стена. Нищо не направих, макар. Нека да потърсим плеер. Ето. Искам да ви кажа на нещо. Един път аз играя и някакъв бяга от къща. И аз съм точно пред него, пускам му една уедър глава и той пука. Той е много умен. Лей, такъв лак има, то не беха стрели, то не беше... Лей, тук те тичат. Надявам се да виждате добре. Така. Разкарай се, щях да го убия, бе. Носи тъп. Той е мъртъв. Но... Тук. Търсиме следващи. Чакайте аз да си направя път. Мисля... Пускаме някаква минута тук. Да видим тук има ли нещо. Като гледам тук се стрелят. Пък той умре. Аз докато. Чакай, топите ми тук. Що се отдалечава, нали трябва да тук? Или той... Чакайте да спра. Или той се отдалечава от мене? Тук някъде... Здрасти. Сега ако ми го вземеш. Да умря. И остана един. Той пък е на другия край, разбира се. Къде се скрил? Ходим по неговите стъпки. Не мога да го открия. Така хора, този клип го направя съм да ви кажа, че снимам на Survival. Изиграх една-две игри тук. Надявам се все пак да ви е харесал. Не забравяйте да ме... Нали смисъл, колкото повече лайк, колкото повече гледа, толкова по-често клипове. Аз сега не снимах, защото ако няма гледане, нямаше смисъл да снимам. Затова надявам се клипът да ви е харесал. И айде, чао!